Лекция 2 за Laravel. Миналия път ви демонстрирах всъщност как се работи с базата данни, как да напишем заявка за вкарване, заявка за селектиране на данни и за тяхното извличане. Обаче, както виждате, трябва да пишем SQL. В MySQL, т.е. в Laravel, има едно нещо много яко, което се нарича Eloquent. Което всъщност представлява обектно управление на бази с данни, т.е. единствено с помощта на класове и обекти и методи, т.е. на обекти и методи, ние без никакъв проблем можем да си управляваме базата без да пишем MySQL код. И всъщност нека да напишем Laravel Eloquent, казва се така, пише се Eloquent и всъщност ето Eloquent, само че ни трябва от пета версия на Laravel, тъй като работим с пета, последна версия. Така, Eloquent, тук има доста добро описание как се използва. Eloquent, за да го използваме, всяка една таблица в базата ни данни, ето сега ще си влезна в базата и ще ви демонстрирам, всяка една таблица трябва да си има модел. Обяснихме ли миналия път какво са моделите? Ние обяснихме, ама нека да повторя. Значи като цяло в момента тия две лекции, т.е. това вече е втора лекция, говорим за MVC. Като MVC е архитектура, в която логиката е разделена на три части. Вюта, това, което потребителят вижда, там ни е основно HTML-ът. Контролери, това, което, всъщност, първо ще кажа, модели. Вюта. Модели е второто, което всъщност прави някаква логика, т.е. основно излича данни от базата и работи с данни от базата. Данни. И третата част са контролерите, които още взето взимат заявката от потребителя, прехвърлят я на модел, взимат резултати от модели, прехвърлят ги на други модели, взимат view и най-накрая хвърлят тази информация на потребителя. Всъщност контролерът е един вид посредник между самото приложение и потребителя. Нещо такова, ма не баш, нали? Но нещо такова. Така, добре, може да си го наредите. В случая, имаме, при миналия път ви показах как се създават таблици сравнително правилно. Това е Laravel, то принципно няма правилно грешно програмирането, но един от най-добрите начини да създавате таблици в Laravel, нали, при базата, е чрез те наречените миграции, които се описват в папката Database, Migrations, и общо заето разгледахме как се създават конзолно тези неща и как после им се дописва кода. Точно затова използваме тъй наречения Modul Artisan, който ви обясних какво паш представлява. Сега трябва да се отворя терминала, да се отида на десктопа и тук варва PHP Artisan. Не знам, вижда ли се? Добре, сега ще увелича тогава шрифтът и вместо 11 ще го направя 15 20. Вижда ли си? Супер. И ето, PHP Artisan. И още взето от Artisan, като напишем PHP Artisan, това ни е някакъв модул в Laravel, който лесно чрез конзолата можем да си управляваме неща, да създаваме модели, вюта, контролери и така нататък. Сега ще ви покажа как работят тъй наречения... Това трябва да го увелича малко. Чете се. Тъй наречения Eloquent. ORM, както казах, ORM, е абревиатура на Object Relational Model, което се превежда обектно relational на... Нали така, я да видим в Google най-точно, да кажем тъй какво казва. Object Relational Mapping всъщност означава. Object Relational Mapping. Съжаление, на български няма, нали? Защо го затвори? Живял съм заблудан. Означава Object Relational Mapping, което всъщност чрез обектно ориентирано програмиране ние можем да управляваме бази данни.
Всъщност, нека демонстрираме това как става в Parallel. Значи, всяка една таблица трябва да си има създаден модел. В Laravel модел най-лесно се създава, като напишем PHP, artisan, model2.create, името на модела. Примерно, ако моделът ни, ако таблицата ни се казва users, моделът ни трябва да се казва user в единствено число. Ако таблицата ни се казва, примерно, projects, моделът ни трябва да се казва project в единствено число. И ето сега, примерно, ще създадем един модел, който ще го кръстим user. Обаче то няма такава командата, и като командата беше make две точки model. И всъщност вместо model create ще напишем... Извинете ме, make model, messy, user. И всъщност, когато създаваме модел, то освен, че прави модел, който очевидно вече съществува, създава и миграция, която се казва Create User Stable. Сега тая миграция ще махна, защото не ми трябва. Тук... Е, това е миграцията. Махам я. Да ми се махне. Move to Trash. Така. И моделите ни всъщност са в папката Laravel, директно в папката Laravel App. И тук най-отдолу след всички папки ни се намират моделите. В случай имаме само един модел, който е юзър. Сега това е малко шокиращо. Обаче ще го изтрием и ще изтрием моделът юзър. Ето така, Move to Trash. И пак с Artisan ще създам. И ето моделът беше създаден успешно, създаден е някаква миграция, която миграция ще изтрия, тъй като в момента не ми трябва особено. Така, след като създавахме моделът, ни се появява файлът. Ето тук, класът, user, който по подразбиране приема namespace app. Обяснихме какво означават namespace-овете. И тук, общо взето, наследява класът Model. Сега тук отгоре има една конструкция Use Illuminate Database Eloquent Model. И още взето тук това Use казва, че използва namespace. Ето този namespace. Ето този namespace. Все едно, че namespace-ът е ето това. Само, че namespace-ът си е app, обаче можем да използваме и namespace-ови от Model. Всъщност по този начин ние наследяваме Model. Наследяваме този модел. И всъщност вече сме почти готови да използваме Eloquent. Мисля. Я да видим. A basic usage. Ето extends model. Сега. Първото задължително нещо, препоръчително, което е, трябва да направим protected свойство, което се казва table. И тук просто да кажем как е името на таблицата, в случая users. Ето то си пише, забележете, че не казваме, нали, на коя таблица използва нашият user модел, the snake is plural name of. И още за ето казва, че по подразбиране ще вземе взима името на класа и още за ето го прави в snake case. Тоест, примерно, ако моделът ни се казва, ето така, user, не знам там горе, виждали се, айде ще пиша тук. Ако моделът ни се казва, примерно, test user, автоматично този модел ще бъде причислен към таблицата test долна черта user. И така, в случая класът ни се казва user, към коя таблица по подразбиране ще бъде пренасочен? Users, точно така. Всъщност ще го направи в множествено число, да. Users. И всъщност сега, като заредим... Laravel Dev ли беше? Трябва да пуснем и този сервер, да. Трябва да си пуснем. Тупак трябва сега... CD... Desktop, Laravel и тук PHP Artisan Server. В този начин пускаме веб сервер, на който работи Laravel.
Ето казва localhost на порт 8000 и всъщност ето нещата, които от миналия път тях са тук също. Сега, след като сме подкарали, вече можем без никакъв проблем да използваме таблицата user, без да ползваме SQL код. Тоест, don't save, if welcome controller. Ето тази линия сега ще я коментирам и ще напиша следното. User, две точки, примерно, нека да видим как да вземем всички потребители. Идваме тук. И ето примерно basic usage. Така, тук ни обясняват за таблиците. И ето, retrieving all records. User, две точки, all. Значи използваме методът all. И нека да му дадем това в един print r. Когато заредя страницата, ни казва, че класът user не съществува. Това е защото, вижте, какъв е namespace-ът на контролера? Welcome controller, какъв му е namespace-ът? Какъв е namespace? Айде, той се пише. На този клас, welcome controller, кой му е namespace-ът? App, HTTP, controllers, точно. И, добре, на юзър какъв му е namespace-ът? Така, значи трябва по някакъв начин да кажем на welcome controller да зареди юзър от namespace-ът app. Вариант 1. Тук да напишем наклонена черта app наклонена юзър, което не знам дали ще сработи. Но сработи, супер. И по този начин казваме да отиде в root root. Значи, когато е примерно така user role, ще търси класът user в текущият namespace. В случая app.http controllers. А когато напишем наклонена черта, Windows-ката черта, ще търси най-главният user. Т.е. ще търси user без никакъв namespace. И ще каже, нали, че класът user не съществува. И какъв беше namespace-ът на user? App. И пишем просто наклонена черта, app. Наклонена user. И по този начин казва, търсиш от root контролера, namespace-ът app и там вече user all. И ето стана. Има един по-прост начин, защото ако използваме много пъти този модел, ние трябва насякъде да пишем това app, app, app. Представете си, че това app се прескочи, преминува и става кофти. Затова вместо насякъде да пишем app, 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 тук отгоре можем да напишем use, app, наклонена, не, всъщност мисля, че може да напишеш просто use, user, ако не се лъжа. Use, user, не, use, app, наклонена, user, трябва да напишеш, т.е. другата наклонена, и ето, без никакъв проблем сработи. И всъщност това app наклонена юзър повече, т.е. това app никъде няма да е необходимо да се пише. И ето, по този начин, без никакъв SQL код, ние си взехме всички потребители. Даже можем да направим следното. For each, тъй като вижте, това ни връща някакъв обект, който можем с for each да го обходим. И пишем user, две точки, all, и тук даваме примерно user. И нека да кажем print r user. Ето така. И вижте какво ще стане. Връщани, ето тук да видим някакви неща. И примерно ще вземем само потребителското име. За да вземем потребителското име, нека да видим колоната за потребител как се казва. Как се казва потребителско име колоната? Username. И пишем user, две точки, username и примерно тук някакво dr. И представете си магия. Върна ни username. За да вземем, примерно, паролата, пишем password. И така нататък. Сега, по този начин обхождаме всички потребители. Обаче се налага да вмъкваме неща. Командата за вмъкване, нека да видим как се казва методът по-скоро. Ето тук е описано как да използваме where, обяснено ни е как да...
обяснени са ни доста подробно, доста от нещата, които... Каква е целта на това? Моля? А каква е целта да ми използваме SQL заявки? Да не използваме SQL заявки? Ще стане по-бързо ли? Ами, за нас ни е по-удобно да не пишем SQL заявки. Просто на нас ще ни бъде по-удобно. Много по-лесно е да напишеш user find 1, отколкото да пишеш db select select и тук пишеш select all from users where id равно на 1. Кое е по-кратко? Е, това е целта. Да си спестим код. Естествено, ние можем да си пишем всякакви други неща, примерно user where, например, created at, примерно, е по-голямо, ето така се пише като втори параметър, по-голямо, примерно от 2.15, 0.6, 0.1. И по този начин ще ни намери всички потребители, които са създадени след 1 юни. И сега ако дам var dump на това нещо, и му дам get, нали, да задъзем всички, и вижте, ще ми върне item и 0 item. Обаче, ако му кажем, примерно след 1 май, т.е. ще го променя с 5, и пак ще ми даде това. Защото всъщност, защото тук не сме задали никакви стойности на created data и така. Сега, нека видим как се създава потребител или там запис. Аз тук точно стигнах до него. Ето, using the model create method. И по този начин ние създаваме запис, като използваме метода create и в него под формата на масив описваме всяка колона каква е стойността. В случая колоните са ни ID, username, password, remember token, created at и updated at. Обаче ID се попълва автоматично. Ако използваме user create и тук масивче, нали, и тук описваме всяко едно, пишем си username, примерно test user, password, примерно testpass. И сега като изпълним това, ще видим, че нещо се щупи. А! Добре, какво се щупи? Username, password, user create. Странно. Username. Маса сайма. Exception. Мисля, че първо обаче трябва да кажем... Видим, ако няма това. Да. Значи първо на моделът, това е цел защита, ето тук в класа user, трябва да кажем кои полета са fillable, т.е. кои полета могат да се попълват. И пишем protected fillable равно на масив и тук username, запетая, password. И ги изреждаме в масив от елемент. И всъщност казваме, че когато имаме обновяване или добавяне на нови записи, колоните username и парола са, могат да се попълват ръчно. И ето сега като изпълня това нещо, не ми показва нищо, т.е. чука е ОК. Сега като цъкна browse, вижте, ID-то автоматично е присвоено на 3. Юзернейма си е както си го зададохме, паролата също си е както зададохме. Remember token null и created at и updated at са автоматично попълнени. И всъщност всеки път, когато добавяме или обновяваме даден запис, ето това updated at ще бъде променено. Тоест сега аз ако реша да взема примерно потребител с ID 3, пиша примерно user, има лесен начин, просто пише user 2 точки find, примерно 3. И му казвам, ето така, update, или това мога да си го изведа в променлива. Примерно my user, равно на user find 3. И тук, примерно, да му кажа my user update, по този начин се обновява. И примерно казваме, че паролата ми ще бъде, примерно, айде ще бъде хеширана паролата, тъй като не е хеширана и ще кажем hmakewasd. Хаш ни е библиотеката, която служи за хеширане и по-лесен начин всъщност беше да използваме директно функцията
крипт, ако не се лъжа. Това миналия път го говорихме. И вижте, в момента апдейтът е 11.53.58. Обаче след като призаредя страницата, първо, паролата ми ще бъде сменена. И втора апдейтът ще бъде не 11.53, ми ще бъде 11.55. Като create tab се остава също. И още взето по този начин доста ни, доста по-малко код пишем като цяло. И всъщност в тази страница Eloquent е обяснено всичко. Инсърти, апдейти, изтривания, ето. Това е също един начин за създаване на модели, т.е. на записи. По този начин се извличат неща. Аз нямам идея какво е. Тук казваме как се създава. Ето, тук retrieve the user by the attributes or create if it doesn't exist. Тоест казва да бъде, да бъдат извлечена информацията на потребителя или ако той не съществува, този потребител да бъде създаден. Или тук да направи нова инстанция, като това са, т.е. не го създава в таблицата, ми прави първа инстанция на самия клас. Как се обновява? Ето тук е дадено как да вземем по ID user, две точки find, имаме потребителя по ID. И вариант, имаше и друг вариант. Значи това е единия вариант за записване на потребителя. Друг вариант е да напишем my user, примерно username равно на Петко. И да напишем myUser2.save. Ето така. Този начин също ще сработи. Ето, username е сменен на Петко. Обаче, според мен, специално ето този начин долу е доста по-читлив и доста по-приятен, защото нещата, които биват обновени, се ни биват ограничени само между тези две фигурни скоби. И като цяло е доста по... доста по-организирано и доста по-лесно се чете ползи. Но това също е начин да създавате, т.е. да записвате, да обновявате даден запис в таблицата. След това надолу, Saving a Model and Relationships. Тук вече с връзки, глупости, работи. Връзките ще разгледаме по-нататък, ако ни остане време в курса. Ето тук казва User, where, volt е по-голямо от 100, обнови статусът да бъде 2, т.е. потребителите, чиято колона Volt е по-голяма от 100, им обнови статуса на 2. Без никакъв проблем това може да се прочете. Ето изтриване. Как се трие? Ми просто пишем User Delete. Нека се опитаме да изтрием записът. Ето User Delete. Тези неща ще ги разкарам. Обновявам. Отварям и хоп, казвам ми, ето вече се изтрибе. Като се опитам да обновя, ще каже не мога да извикам delete на non-object. Тоест, не може да намери този user file. А да проверим дали съществува даден потребител, просто пишем if myUser и тогава myUser delete. В противен случай показваме примерно the user doesn't exist. Ето, the user doesn't exist. Delete an existing model by a key. Тоест, вместо да пишем user find и след това delete, можем директно да напишем user две точки destroy, примерно 1. И по този начин, като заредя страницата, ще ми изтрия потребителя с ID 1, обаче тъй като той не съществува нищо, не ми хвърли грешка, обаче като напиша user destroy 2 и обновя страницата, ще видим, че този потребител беше изтрит успешно. И всъщност под формата на масив тук можем да описваме потребителите с кои ID-та да бъдат изтрити. Тоест, като напишем user destroy 1, 2, 3, 4, кои потребители ще ни бъдат изтрити? С тези ID-та, да. It's 15 hours. И, of course, you may also run a delete QA on a set of models. Тоест, можем да си напишем и user where нещо си и после да напишем просто delete. В този начин, също без никакъв проблем, става.
Updating only the models timestamps. Ако искаме, това е в случай, нека си създадем ето този потребител отново. Само че нека паролата да бъде hash. hash.make. Обаче това четвъртото ще го изтрия. User, как се изтриваш? С коя команда? Destroy, примерно 5 ще махна. Обявявам. Сега ще изтрия 6, че. Ето ставаме един запис. И тук още взето ще кажа, ако искам да обновя, вижте сега. В случая updated tag е в 12.00.38. Ако искам да променя само единствено тази клона updated tag, трябва да направя user, find, примерно в случая ID-то ни е 4. И примерно това можем да си го изведем в променлива и да напиша user touch. И по този начин единствено тази клона ще бъде променена автоматично на текущите дата и час. Ето на 12.01.36 секунди. Тоест, да. Само че единственото тук, което е бъгаво, е, че зоната, часовата не е настроена. За да си я настроим, трябва в Laravel да отидем в конфигурацията, което става от Laravel, тук е папката config, app, и тук от time zone трябва да видим в София как беше. PHP, София time zone. Ето Europe, тук търсим София, Europe София, тук си пишем UTC. Сега, примерно, като презаредя страницата, ще видим, че на updated tag вече ни е в 15.02. И по този начин си променихме часовата зона на приложението. Ето, примерно, можем да я променим да бъде и на... в Берлин. Плато е, всъщност тук единствената разлика, че Берлин. В момента Берлин е 14.02, т.е. един час назад сте. Но нека да го оставим Europe София. Т.е. кажи речи, че часовата зона е континентът наклонен на даденият град. Естествено, няма примерно правец. Дават основно столиците, доколкото знам. И там главните им градове. Но за България само София. Много ясно. И ето тук всъщност също дете са си дадени кои градове в Европа поддържат. София. Елоквент, други неща, soft deleting, това е нещо много полезно. Има случаи, в които, примерно, ще ви кажат, ние, примерно, трябва ни опция за изтриване на потребителите, което без никакъв проблем си го поддържам. Обаче, трябва, когато бъде изтрит даден потребител, той да се стои в базата данни за статистика. Тоест, още взето ние да изтрием потребителя, обаче той да се стои в базата с данни. И всъщност точно това са soft deletes. И нека да видим точно как работи. When soft deleting a model, когато правим меко изтриване на модел, той всъщност не бива изтрит от базата ви данни. Вместо това, колоната deleted add бива зададена някаква стойност. Тоест, вместо да я изтрива, то бута някаква колона deleted tab, на която дава текущия дата и час, и след тази дата и час, тая колона, всъщност, кажи речи, не съществува. Така, за да активирате soft deletes за даден модел, просто му кажете, че използва soft delete trait-а. Сега, как става това? Тият е в моделът и тук просто пишете use soft deletes и отгоре само трябва да копираме ето този namespace и кажи речи сме готови, само може и ето това да напишем protected dates и to add a deleted tab you may from migration. И сега тук ще направим нова миграция, която казваме PHP migrate, как беше? Migrate, т.е. make migration
users, примерно soft deleting column. Като open, само че не make, а make, моля. Хайде да е. Make migration. А, трябва да напиша PHP artisan. Created migration. И сега се отиваме в миграцията. И в up пишем. Какво пишем? Как беше? Схема. Table. В случая таблицата ми users. Function. Table. И тук казваме soft deletes. А за да изтрием soft deletes, трябва да напишем схема, table, users, function, table, youtube, table. И трябва да видим как се изтриваше дадена колона. Значи тия схеми тук в миграциите са описани в документацията и отстрани database, migrations and seeding. И ето, тук са описани нещата. А не, всъщност са описани в схема Builder. И ето Dropping Columns, пишем Drop Column, Table, Drop Column. Drop Column и тук пишем Deleted At. И за да изпълним миграциите, просто пишем PHP Artisan Migrate. И ето бива създадена тази колона. Ето Deleted At. И сега, след като направихме това soft deleting, ето като казахме, че моделът използва soft deletes, и като се опитаме да го изтрием и кажем user delete, вижте какво става. Той все още стои. Обаче на колоната deleted at бива присвоена стойност текущата дата и час. И всъщност, когато се опитам да взема всички потребители, ето така, примерно return, сега на директно ще ги върнем под формата на JSON. User, примерно all, вижте какво става. Връща празен масив. Тоест, потребителят е изтрит, а масив стои в базата. И когато колоната, тази колона, deleted at, бива null, ето сега ще ви задам стоеност null, тя си се връща. Тоест, хем е изтрита, а хем и не е изтрита. Ето пак ще е изтрита. И ще върна потребители. И това ще правя така. Изтрита. И всъщност това е много удобно и е препоръчително да го използвате, защото вследствие ако приложението ви се разшири, имам предвид, доста може да ви помогне гледна точка на статистики тия soft deletes. И честно казвам, аз много ги препоръчвам и ги използвам доста. И използвам доста. Така, нека видим какво друго предлага Eloquent, освен soft deletes. Значи soft deleting, soft deletes. Така. Обаче понякога се налага да вземем всички потребители, независимо дали са изтрити с soft delete syncs или не. И това става чрез командата with trashed. И още взето пишем with trashed и тук пишем all. Т.е. преди всичко пишем with trashed. И дори да ни е изтрито, т.е. без all. Get беше командата. Изтрито, не изтрито, си ни ги връща. И всъщност, ако напишем просто return user get, нищо не ни връща. Обаче като кажем return user with trashed get, си ни връща независимо дали е изтритос или не изтрито. И това е много полезно. Има и друга опция да взимаме само изтритите. Тоест само това, което е изтрито. Тоест only trashed. И което е изтрито ще бъде върнато. В случая тъй като всичко не е изтрито, връща всичко. Only trashed. Естествено можем да си пишем where's и get и всички неща. Има и друга опция,
Ето сега, например, взимам restore a self-deleted model into an active state. Use the restore model method. Значи, ето сега взимам това нещо, този user. Обаче той не съществува. И всъщност можем да направим, за да вземем потребителя, който е стрит. Добре, вижте сега. Ако има user find 4 и напишем if user echo exists, else echo does not exist, какво ще ни върне това? Вижте, какво ще ни върне това? Deleted at е означено. Какво ще ни върне този фрагмент? Изтрито ли е? Изтрито е, нали, базата е означена като изтрито. Въпреки, че стои там. Еми ще върне does not exist. Обаче, за да се опитаме да го възстановим този елемент, трябва да напишем user restore. Обаче, ще се щупи, защото всъщност това си връща, че опитваме се да намерим съществуващ, обаче той не съществува. И за да го вземем, нали, като несъществуващ, пишем with trash find 4 и сега какво ще ни върне? Exists. И за да го изтрим, какво пишем? User restore. Нека да видим. Делите тете вече едно. И съществува. И може да се правим с него, каквото си искам. Та разбрахте ли какво прави това with trash? Да, не е толкова сложно. Естествено, тук можем да слагаме wares, глупости, работи. Можем и с relationships, които не сме го обяснили. Обаче, може да ни се наложи да направим брутално изтриване. Тоест, използваме, както в случая, нали, използваме soft delete, обаче трябва да ни се наложи да го изтрим от таблицата. В този случай използваме, ето тук, командата, метода force delete. Къде го мена? If you wish, ако искате наистина да изтриете моделът и от таблицата, използвайте методът force delete. И ето пишем user force delete. Изпълняваме го. И него го няма. Така. Ето, изчезна. Изчезна. Does not exist. Други неща. Можем да проверим дали е изтрит с if trashed. Обаче нека създадем един потребител, защото ние сега той го изтрихме. Малко кофти. И нека тия неща да ги разкарам, че са досадни. Създадохме ли го? Ето test user. Супер. Сега сме с ID 7. Ето exist. За да проверим дали е изтрит, просто пишем user trash. И ето ако напишем var dump user trash или trash, не знам как се произнася. Ще се щупи. Оу. Чай сега тук много сме изтрили. Аха, виж, даже първи сме го изтрили. Защото го трием, може би. Как беше командата да изтрием няколко? Помните ли? Destroy. Destroy, тук ги описваме под формата на масив. 8 и 9 ще изтрием. 8,9. Да, просто директно user destroy, нали? Да. Обаче те сега, нали, сме self-delete, той ги изтрием, а те още стоят там. Всъщност, ето ще му оставя но ще му кажа да бъде Петко, за да ни се отличава. Петко. Той ще му дадем да бъде Мрачко. Така да ни радва. И сега, за да проверим дали е стрит, просто нека видим какво връща var dump trash.
with user with trashed find 7. И ето казва, че е street. Обаче ако вземем с ID 8, който беше 5 и не е street, пак ще върне true. Нямам си идея защо, но връща true. Защото долу изтривам някъде. Къде го изтривам? Някъде изтривам. Я да го върна петко на свобода да живее. Ето, връща false, т.е. че не изтрив. И тук всъщност са описани доста такива команди. Описани са нещата с тайм штамповете, как стоят. Можем да ги махаме. GetDate в какъв формат да връща датите. Тук има някакви scopes, които си нямаме идея точно какво представляват в момента. Инкрустиране, глупости работи. Има relationships, които в момента няма да ги обяснявам. Те са малко по-сложнички, но са много хубави и доста приятни като цяло. И е хубаво да се прочитат. Имаме пак relationships, само че с query-та. N plus 1 query problem, for example, can say consider a book model that is related to author, the relationship is defined to... Да, това е belong to, това също са много интересни неща. Lazy loading, stitching parent times, cheat sheets, collections. И кажи речи, eloquent е това. И сега всъщност, знаете ли как се използва eloquent накратко? Как се изтриват, добавят, обновяват. Супер! Сега... Има въпрос. Да? По принцип тия неща, които правим сега в база това, не трябва ли се да отнема? Да. Не, в момента просто демонстрирам чисто как работи eloquent. Иначе правилно тези неща трябва да си в модела. Много правилно. Трябва да си в модела. И всъщност сега ще демонстрираме. Сега ще се направим една контактна форма за вход. Обаче тези глупости ще ги изтрия. Даваме IT на тях. Имаме ли някакви потребители? Нямаме някакви потребители. И всъщност сега ще си направим едно view return. И което ви ще го кръстим. Например, login. И... TurnViewLogin, сега трябва да кажа, че FutLogin не съществува. Да видим с това нещо можем да правим Vue-та. Не може. Добре. А Vue-тата се намират в папката Resources, Views и още взето тук се намират. Нека да ги изтрия тия старите, че надразнят. Views. Auth. Супер, ето имам някакви. Ако напиша Auth Login. Е, те са ми готови. Laravel директно са ми направили вюта, което е страхотно. Обаче ще ги изтрием. Защото трябва ние сами да си ги направим. Имейл ще изтрия. Това вендър какво е? И това ще го изтрия. И това ще го изтрия. И още ето всичко изтрия. Освен errors. Това да стои. Сега. Първо ще направим проверка дали имаме създадена сесия. За целта трябва да знаем как се работи с сесии. Отиваме в Laravel, търсим сесии, ето ни сесии. Тук ни обясняваме как се работи с сесии. Алабала, ключове, работи. Обаче има едно нещо много хубаво в Laravel, което се казва Authentication. Това е библиотека, с която буквално с 3 линии код, с 10-15 линии код, можем да си направим система за вход. Първото нещо, което ни трябва обаче е view. Затова нека си създадем view в папката auth и в нея си направим първо файла login.blade.php. Ще ви обясня за кое е това blade.php. След това ще създадем друг файл, който е register.blade.php и кажи ли, че ще затворя всички останали табове, за да не останат само login и register.
Значи първото нещо, което трябва да направим, е да направим проверка за това дали потребителят си е в профила. Това има един универсален начин, който ще ви спестя търсене. И ще ви демонстрирам как се прави. Има един файл в Laravel, който се казва routes и се намира в папката app http routes. И не, ви го обясних миналия път какво точно представлява. Всъщност, няма да видим какви бяха раутовете, как работеше рутирането тук. Пишем като първи параметър URI адреса и като втори параметър, ето в случая какво да ни се показва, нали, така нататък и така нататък. И глупости, работи, имаме параметри. Обаче нас не трябва групиране, да видим как се групират нещата. И те неща се групират с метода route2.group. Нека да напишем route2.group. И тук като първи параметър това приема middleware. Тоест не като първи параметър, то може нищо да не приема, просто като първи параметър приема параметри на групата, но като втори параметър всъщност си приема мястото, където се описат самите раути. Примерно route get, примерно, логин към user controller, или нека бъде auth controller, кльомба, примерно, логин. Всъщност нека да бъде това папката auth наклонена логин. И сега като заредя на, ето тук auth наклонена логин, ще ми каже, да, обаче класът app http controller с auth controller не съществува, с това набързо ще го създадем. С artisan има команда make controller. И тук пишем php artisan make controller, който как ни се казваше? Auth controller. И контролерът беше създаден успешно. Сега като заредя това, ще ми кажеш, че методът логин не съществува. Да, това е така. Не мога да отрека. И за това, нека да си се върна тук в контролер. App HTTP controllers out. Ей, тук всичко си е описано, добре. Да, си го направим сами. И тук ни създава някакъв контролер, който използва тия request. Абе, още ето прави ни някакво нещо начално, което ние да си използваме. Обаче тия неща сега ще ги махнем, тъй като ни трябва. И ще напишем метода login. И когато дойде тук, ще му върнем просто I am logging in. И като заредя auth наклонен на login, ще ми каже I am logging in. Обаче искаме да направим следното. Ако се опитам да заредя началната страница и аз съм логинът, да ми каже здравей, примерно 5. В противен случай да ме пренасочи към auth login. И както ви казах, има нещо готово, което се използва в случая, което се наричат middlewares. Middlewares. Които middlewares са описани тук отстрани някъде. Middleware. Ето middleware. И тук са описани как се създават middleware-и, глупости, работи, готови middleware-и и като цяло middleware-ите се изпълняват, те са нещо като филтрация. Тоест, ако искаме следното да направим, нека това си го изнеси тук отгоре. Искаме да направим следното. Когато заредя route get наклонена черта и примерно route get примерно profile. И тук нека си ми занесе да ми отвори Welcome Controller кльомба Profile. И тези две неща да ми ги зарежда само когато съм си влезнал в профил. Значи трябва да направим някаква филтрация. А за да направим тази филтрация е хубаво тези две неща да ги групираме. Като групирането става с това route group и във втория параметър, който е някаква анонимна функция, ги описваме тук. И за да направим тази филтрация, всъщност тази филтрация в Laravel се нарича middleware. Тоест преди ето тези неща да бъдат отворени,
ще се изпълни някакъв middleware, който служи за филтрация. И в случай middleware-ът, който ще използваме, е вграден и се казва OAuth, т.е. AUTH от Authentication. И какво става? Примерно зареждаме началната страница. Обаче вижда, тя началната страница и страницата профайл са групирани и тази група задължително преди да се заредят тези две неща, проверява дали потребителят дали потребителят минава този middleware, който се казва OAuth. Или с други думи, преди да зареди тези две неща потребителя, той трябва да влезе в профила си. Това са неща, които са готови в Laravel, реализирани. И ето сега, като се опитвам да заредя localhost и ме пренасочва към outlogin. Ако искаме да променим това нещо, outlogin, отиваме си в папката app http middleware и тук ето имаме authenticate. И общо взето при хендълване на самия middleware имаме ето тук една проверка. Ако потребителят е гост и ако потребителят използва AJAX, му връщаш това, обаче ако не използва AJAX, го пренасочваш към outlogin. Ето тук става всъщност това пренасочване с този middleware. Ето. И кажи речи така. Когато искам да съм си влязъл в профила, обаче не съм, ме пренасочва към страницата outlogin. Така. След като ни зареди страницата outlogin, нека ни покаже формата за вход. Ето, return controller, тук ще му върнем view. Как се връща view? Пишем return, view и името на view-то, като view-то ни е в папката outlogin. Така, и ето тук нека да кажем login form. Ето, login form. И тук нека си напишем самата форма за вход, form class, това е sheet, който ни трябва, и това е sheet, който ни трябва. И всъщност има един много по-лесен начин за форма. Вютата, като се пишат в Laravel, има едно нещо, което се нарича blade. В момента и тъпкам главата с неща, които ще забравите, обаче ви казвам да ги знаете, като пишете Laravel, ако пишете Laravel, ще са ви много полезни. И всъщност, като търсим templates, ето тук има едно нещо, което се казва blade templating. И то тук си пише blade is a simple yet powerful template engine. Тоест, Blade е прост, все още е мощен template engine. Тоест, с някакви такива кльомбички, скавички и тем подобни, можем да пишем разни нещица. И примерно, ето тук са ни описани неща, глупости, работи. Да. Я да видим HTML имаше ли. Имаше една библиотека, която се казваше HTML. Нека видим Laravel HTML, т.е. Blade HTML генератор. Мисля, че се казваше. Не. Я да видим 4.0 ли беше това. Не 4.0, ми 4.2. Ето Forms на HTML, така се казваше. Forms, това е една много полезна библиотека в интерес на истината. Обаче не знам дали съществува тук. 5.0 я имам, само че... Трябва да се инсталира допълнително. Да, обаче трябва вие къде се инсталираш. Ето в инсталацията. Я да видя Forms. Не. Значи Upgrade Guide. Тук мисля, че беше описано. Аха, ето Forms and Helpers. If you're using бла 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 бла. Общо взето трябва ето това нещо да го добавим в Composer.json файлът. For example, you may add Laravel this sheet. Копирам го, отивам в... Това ще видите сега много полезно. Също ще спести доста код. В require секцията
запетая. You also need to add the formation of fastdes config app and add this line to providers config app quality of providers next to aliases. И сега трябва да изпълним PHP Composer Update. Composer var. Аха. Composer Update. Йей! Тръгна. Сега тук ще се прави някакви магии, глупости работи. И накратко ще инсталира и тази библиотека Forms.html, която е много яка. И всъщност се поддържа от Laravel Collective. Ето, HTML Forms. И то всъщност точно тук е описано как се инсталира. И ето тук така се отварят форми, и така се затварят форми. И още ето пишем някакъв HTML. Имам преди тая форма, ни спестява също доста писането на самият HTML. Сега обаче това тук трябва да обновява. Те има доста апдейти, ще го изчакаме. Има за създаване на форми, към даден модел, към лейбъли, текстови полета. И всъщност това ви ги защитава и от JSON, т.е. от XSS атаки. Полетата, и всъщност това е много полезно, че има вградена защита от XSS атаки. Можем да правим чекбоксове, радиобутони, числа, дати, файлови полета, дропдауни. А от това също е много полезно, дропдауна. Много, много, много полезно. Ще видите, много е полезна този метод. Бутони можем да създаваме. Някакви си къстъм макроси, нямам си идея какви са тия макроси. Да генерираме URL адреси. Като цяло това е нещо много полезно, тази функция, тази библиотека. И сега ще видите как се използва всъщност. Така. Нещо се счупи. Ох, майко. Много плаши. Нека не се е щупил самият Laravel. Я да видим дали тръгна. Ето тук да напиша form text test. Хайде сега, за да... Да! Супер, инсталирахме го. Въпреки, че някакви неща се щупиха, то се инсталира. Май. Значи, и сега какво става? Blade, чрез ето такива фигурни скоби, можем да пишем всякакви нещица. Къде беше в templates? Ето го. И всъщност тук е описано как можем да работим с секции, глупости работи, лейаути, някакви други структури. Можем да си пишем собствени структури. Как можем да пишем escape for нещо? If you don't want data to be escaped. Ако не искаме HTML да бъде escapeван, пишем това нещо. И всъщност като напишем ето това, две тези скобички, удивително form text test, ще ни бъде създадено текстово поле. Текстово поле всъщност беше с две удивителни, не с две скобички. Ето, създадени автоматично текстово поле. Вместо да пишем input type text name равно на тест, макар и малко по-кратко, това ни спусти някои линии такова. И всъщност можем да правим форми така. Например, form open. Ето сега форма. Form model. Не, не искам form model, искам просто форма да отворя. И тук описам параметрите. Метод, искам методът да бъде, примерно, пост. И кажи, че това ми е достатъчно. И някъде си там. Трябва да затворя формата. Мисля, че методът беше form close. Form close. Да, form close. Познах.
Сега, да видим дали ни създаде форма. И ето тук ни е създал някаква форма, която води към еди къде си, някакви си чар сети, толкова ни... Абе, кажи речи, ни създаде формата успешно. И сега тук можем да пишем, примерно, label for, примерно, username, да кажем username. И тук да напишем едно текстово поле, така. Form, text, username. Моля? Има и за labels? Да, има. Но така става. Username като втори параметр. То всъщност тук са описани всичките ето текст. Specifying a default value. Второто е стойност подразбиране, която в момента ни ни вълнува. Затова оставаме с празна стойност, т.е. с null. И като трети параметр приема други HTML атрибути. Например, class Form Control, например. Пример. И ето сега ни създаде поле. А, всъщност трябва ни ID, за да можем да свържем с лейбъл. Ето така. ID, username. Ето. Сега като дам inspect element, и ето вие ще създаде ми форма, създаде ми лейбъл username, създаде ми input с ID username, с class Form Control, с име username и който е тип текст. И всъщност по този начин ние можем да си създаваме, без да пишем HTML, да си създаваме формички. Даже така, тъй като е малко по-красиво. Уж по-красиво. Тук така. Тук един... Това да бъде някакъв тип цялото. Div клас, примерно форм, примерно груп. Примерно и тук отдолу. Тук отдолу същото, само че ни трябва поле за какво? Кое е второто поле за формата за хоб? Password. Пишем password и тук form text вместо form text пишем form password. Password, никак нищо не пишем и password и сме готови. Ето това е. А, и още нещо пропуснахме. Съм бутона, ще бъде също form group, който беше form, вече е submit, мисля, че. Да. Form submit, примерно login, запетая вход. Аха, т.е. първият параметър е лейбълът на бутона. Примерно вход. И тук, примерно, поиска някакъв клас, примерно клас button, button primary. Примерно. И кажи ли, че си направихме форма за вход. Сега. Предлагам да приключим до тук. И другия път да си довършим тази форма за вход. Като другия път всъщност ще направим формата за вход, регистрация. Ако остане време, ще разглеждаме и още неща от Laravel. Ще направим, защото ние ще тръгнем правим CMS-ка и се надявам, че този начин ще приключим с CMS-ка и как се прави проект с Laravel. Горе да осъзнахте ли нещата за Vue-та, какво представлява? Blade, Template Engine-а, ей тия неща горе-долу схванахте. Библиотеката се надявам, че сте я схванали за, за HTML, която всъщност не пишете HTML, обаче уж пишете HTML. Ох, ами то всъщност това е за днес. И ще видим да ви подкрепите някакви въпроси, чувствайте се свободни да питате. Както искате, когато имате нужда, просто питайте, защото единствения начин да станете добри програмисти, освен да кодите, е като имате някакъв проблем и да питате.